Понеже това бяха думите на сестрата, нали, така ни покани. Правиме в име Божие. Да, днеска детенцето е важно, не мога да видя колко години тук прави. 9 години, благословени, още 99. Важно е детенцето, но искам да прочета малко от Словото на Бога. От Евангелие на Лука. 2 глава. Май така ми е по-лесно. Без това. Ние сме малко, се чуем. Евангелие на Лука искам да прочита, брати и сестри, малко от 2 глава. И от 6 стих почваме така. И когато бяха там, дойде и време да роди първородния си син и повика и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в гостилницата. А на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия, и те се изплашиха много. Но ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос, Господ. И това ще ви бъде знака, ще намерите младенец повит и лежак в ясли. И внезапно, заедно с ангела се яви множество небесно воинство, което хвалеше Бога с думите: слава на Бога в висините. Защо ви прочетох това? Защото, както споменах, брати и сестри, важно е детенцето, но е по-важно това детенце, чрез което дойде ей това 9 годишна. Халелуя! Брати и сестри, благословен да е нашия цар. Тук аз съм си извадил нещо да не забрава. Преди, може би, 4 месеца, на 7 или 8 декември беше станало нещо важно. И моята сестра най-добре знае това. И защо сега да сме събрани в Божие име? Защото можеше още тогава да я няма изпомежду нас. Спомням си тия моменти и даже съм си свалил нещичко, което искам да прочета, понеже сега не сме на служба и че си ползвала да прочета нещичко от телефона този път. Никога не бих си позволил това в църква, нали, да стане. Обаче, понеже не сме на служба, искам тук. Дека ми е, брато. Юлиан, дека ми бега. Той си дома. Браво на него, дано поне да гледа на живо. Защото това, което чета, е свалено от неговата стена във Фейсбук. Велик и чудесен Бог милостив. Милости безкрайни, незаслужена милост от Всевишния. Благословен да си царю на Вселената. Никога да не забравяме, че живота ни е в дланите на Исус, в проплодените длани. Благодаря ти, Господи, за милостта ти неограничена. Благодаря ти, Бащице, за милостта, която показваш моя дом. Грешни и недостойни, ти ни пазиш и закриляш. От цялото си сърце и душа ти благодаря. Не мога да изкажа благодарности. Халелуя! Святи Боже, лекар над лекарите. И ако лекарите продължава, ако лекарите казват не, последната дума има началника на живота ни, Исус Христос. Това силно ме трогва и докосва, брата и сестри, защото наистина това семейство, мило и младо семейство, премина през тежък момент, в който ако не беше Господ, сега нямаше да има това събрание. Момент, в който Божията ръка отново се покажа милостива към този дом, за кой ли път аз съм благодарен на своя Господ, че имам възможност и привилегия да ви послужа със Слово Божие и да ви кажа: Христос се роди и името му е Спасител. Да зачетеме по-важното име, Исус Христос. Халелуя! Поради който се движиме, живеем и съществуваме. И ако позволи моя брат, искам и да се помоля за вас и да ви благословя в името на Отца и Сина и Святия Божи Дух.
Халелуя! Нека се помолим за семейството. Боже святи, благословено да е името Ти, Царю. Ние издигаме глас на моление, Боже святи, тази вечер пред Тебе. С благодарно сърце, Царю мой, че можем да дойдем и отново да издигнем Твоето име, Татко мой. Понеже Ти се яви на овчарите, Господи Исусе, Боже святи, понеже изпрати ангелите си, които пееха, за това и ние ще пееме, Боже мой, слава на Бога в висините. Благословено да е името Ти, Царю, поради Твоето велико и свято име сме събрани, Татко, и издигаме Твоето пресвято име. Благодарим Ти, Царю мой, за това, че ръката Ти прободена е върху нашата сестра, Татко, върху дома Ти, Боже мой. Господи, спомняме си всичките Твои милости върху този дом, Бог мой на силите, и можем да Ти благодариме, Татко мой. Царю, молим Те за спасение на този дом. Молим Те, Господи, да благословиш и това детенце, Царю мой. Молим Те да благословиш дните му, Татко мой. Молим Те да благословиш бъдещето му, Бог мой на силите. Молим Те, Татко мой, да го употребиш, Боже мой, за Твоя слава и прослава. Молим Те, Царю мой, дните му, Господи Исусе, да бъдат в Тебе, Татко и святи. Нека, Боже мой, чрез това детенце, Царю мой, всички около него, Господи Исусе, да дойдат на спасително покаяние. Боже, издигаме Те още веднъж и прославяме славното Ти име. Нека дойдат мир, благословения и изцеления върху дома на нашата сестра. Нека, Боже мой, чрез нейната обхода и моя брат да почувства, Господи, ръката Ти, Татко мой. Нека отново, Господи Исусе, това, което прочитаме, Царю мой, отново да дойде до устата му, до сърцето му, и той да изповяда, че си Господ и Спасител, и да дойде на покаяние, Татко мой, за да бъде това дом на спасение. В името на Отца и Сина и Святия Божи Дух, моля и прося с благодарно сърце, като Ти благодаря и за моите брати и сестри, дошли да почетат, Господи, и така, Боже мой, обединени в едно, Татко, издигаме святото Ти име. Благословенно да е, Татко мой, името Исус Христос от Назарет. Амин. От сега и завинаги. Слава, величие и господство на Тебе. Амин, Царю. Амин. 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 Халелуя. Тишина. Да бъде слава на Бога. Бог да ни благослови. Брати и сестри, аз съм изкарал няколко пасажа тук, за да благословиме моята сестра. То се вижда, че моята сестра е тя, която ни събра. Верно, моята сестра, която дръзна да покани светиите, за да се издигне царя на славата. И аз тук ще прочета с помощта на Божието Слово. В Псалм 139:13 се казва: убил се в отробата на майка ми. Бог е той, който е поставил детето да бъде там и да го има на белото видео. Псалм 71:6 се казва: ти си бил под порка още от раждането ми, Господи. Алелуя! Още от раждането той е бил в контрол на всяко едно раждане. И когато детето се появява на бел свят, там отново е ръката на Бога. И ние тая вечер си сме събрали за рожден ден и отново да кажем, че това е за слава на Бога. Да си спомниме как детето се е родило и че как пак е бил в контрол, още в отробата на майка му. В Псалм 127:3 се казва: ето наследство от Господа са чедата. Това е наследство от Бога. И аз пожелавам на моята сестра всичко най-добро в този живот. И тук, поред Божието Слово, Псалм 128 се казва да видиш чада от чадата си. Мир на тебе, мир на дома ти. И според Притчи 9:11 се казва: чрез мене ще се претурят много години. Чрез Господа ще се претурят много години. И аз се моля, нека много години да дойдат върху това дете, върху вас, върху семейството, върху племената ви. Нека Бог да ви благослови. И в Исаия 46:3 се казва: аз ви направих, аз ще ви държа. И аз ще ви нося.
до побелели коси. И аз моля моя Господ, и с това ми благославям да бъдете заедно до побелели коси. Нека децата ви да израстат в пътеките на Бога. Нека никога повече да не се разделяте. Бог мрази напускаме. Нека да има дългоденствие и живот във вас. Да усещате радост в живота, да усетите подкрепа един друг. И според словото на Марка, 10 глава, 16 стих, Исус благослови децата и ги прегърна. И благодаря на Бога, че ние отново сме дошли заради дете. Бог обича децата и ги прегърна. И тая вечер и аз искам да се помоля за това дете и ще го помажем в Господното име. В Матей 21:15 се казва: и децата викаха Осана, Осана на Давидовия син. Бог обича децата и но самите деца даваха хвала на Бога. И сам Господ реши да оставим децата да дойдат при Него. Алелуя! Бог ги обича, Бог ги държи, Бог държи отровата. И за това сме събрали отново тази вечер да въздадем слава на Бога, че Той е контрол на всичко, още от отровата. И Божието Слово се продължава в Второзаконие. И там се казва да възпиташ детето си според 6 глава в пътеките на Бога. Това пожелавам, моя мила сестра. Това дете да бъде възпитано в пътеките на Бога. Да израсне Божи служител. Да изпълва сърцето ти с радост. Да му се наслаждаваш как расте. И според 2 Матей глава 1 стих 5, и там се казва, че там има една бабичка, тя се вика Луида. И тук пише още за една майка Евнекия. И тя са двете, които са обучили своето дете в пътеките на Бога. И тук виждам майка и баба обучават децата си. И тук се каже чрез Божието Слово, освен че ти ще получиш децата си, нека и бабата да направи това. Детето да бъде в пътеките на Бога. И според 1 Коринтияни 13 глава се казва, че любовта никога не отпада. И аз ви пожелавам никога да не отпада вашата любов. Нека помежду вас да има семейна обич и любов. И Божия мир да изпълва сърцата ви. И според Божието Слово се казва в Еклесиаст 9:9: радвай се в живота, обаче със своята съпруга. Той ще каже на моя брат. И в Ефесяни 5:25 се казва: мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата. Амин. Амин. Нека Бог да ни благослови, брати и сестри. Аз съм благодарен, че вие сте дошли и сте уважили моята сестра. Аз съм благодарен, че 2 и 3 ние идваме да почитаме нашата сестра, тя е от нашето семейство. Аз благодаря на Бога, че Той отвори сърцето й. И Евангелието и Словото влезе в сърцето й. Отвори очите и да погледне Христос и сега знае как да посреща. В името на Христос Исус. И Божието Слово се казва: ядеме ли, пиеме ли, всичко да бъде за Божия слава. Ето защо се сме събрали тази вечер. Да издигаме отново Царя на славата. Нека Бог да ни благослови. Там има едно помазание. Алелуя. Да, значи. Ява Юри, пратно. Детенцето. Не само той и ти. За всичките Божи небесни, ние прочетохме Божието Слово. Аз те моля, Боже, да ги пазиш сега от разтяг. След прочитането на Божието Слово, моя брат е чул, Господи, мъж да обича жена си и жената да е покорна на мъжа си. И аз те моля, Господи Боже мой, на силите, след като си се събрали, никой повече да не ги разлъчва. Алелуя! И аз те моля, Боже, децата им да са в Твоите пътеки. Аз те моля, Господи Боже мой, на силите за мир, радост. И аз те моля, Боже, нейният дом да бъде в числото на спасените. И аз те моля, Господи, да ги благословиш. И аз те моля, Господи, всяка болест и немощ, там ако видиш нещо, Боже, аз те моля да изцелиш.
Аз те моля, Святи Татко, да ги пазиш и закриляш. Аз те моля, Господи, да бъдат заедно до побелели коси. Аз те моля, Господи Боже мой, ревност и дразновение за служение. Аз те моля, Господи Боже мой, на силите, винаги да ни викат за радост. Алелуя! Аз ти благодаря, че сме събрани в Твоето име, да издигнем Тебе, Боже мой, на силите. Аз те моля да почетиш, Господи, моята сестра и моя брат. Поканали в Твоето име, да издигнем Тебе, Господи Боже мой, на силите. А сега те моля, Боже, аз ти помазвам и с това помазание да дойде изцеление и благословение. Помазвам това дете. Алелуя! За изцеление и благословение. И аз те моля, Господи Боже мой, да бъде в Твоите пътеки. Царю велики, алелуя! Научи го, Господи, на пътеки. Помазвам моята сестра. Боже за благословение, Боже за радост, Боже за изцеление. Помазвам, Господи Боже мой, дечицата, Боже мой, на силите. Помазвам в Твоето име, Господи. Аз те моля, Господи, за моя брат, да зачита, Господи, съпругата си, Боже мой, на силите. Помазвам Ти, Господи Боже мой, в Твоето име. Аз те моля, пази ни от раздела, Боже мой, на силите. И прочетох вече в книгата на Исаия. Алелуя! До побелели коси. И още прочетох в псалмите, Боже мой, на силите, да видят чада от чадата си. В името на Исуса Христа, Бога Отца и Святия Дух помоли всичкото това. И нека всичките с благодарни сърца да кажем Амин. А Тебе слава, почет величие, от сега и завинаги. Бог да ви благослови.